Господин Томов! Юсин Томов! Вие трябва да сте господин Юсин Томов. Да, аз. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза бившата ви наемателка Любка Иванова. Тя твърди, че е изнасилена от вас на 2 януари. Не е вярно. Не е вярно. Защо го твърдите? Вярно е, имам и клипчета, имам и записи. Как се стигна до изнасилването? На 2 януари говорих с моите приятели по телефона от месенджера и казах, че затварям телефона да си легна. Вие сте живели тук в тази къща? Да, останах, защото трябваше да замина на 3 вечерта трябваше да замина за Германия. И казах на моите приятели, ще затворя телефона да си лягам. А пък всъщност моите приятели не са затворили телефона. Провокирахте ли го по някакъв начин? Не. По никакъв начин не съм му дала нещо повод, нали, за да реагира така. Като казах, че затварям телефона, той стана и ме нападна. Имам и клипчета как неговия син и снаха му ми предлагат подкупи, пари, къщи, само да мога да отида да си дръпна. Бихте ли пуснали клипчето, което сте заснели? Той не е вярно, да ти кажа. И всичко от дялото ще се види. От дялото. Какви са отношенията ви с Любка? Чуйте, моля ви. Вие нарочно направите. Не, нарочно. Мъжкият глас ваш ли е? Той после почна да плаче. Абсолютно. Не. Вие говорите на турски език. Какво казвате? Не, той не е вярно. Той не е вярно. Юсин, кажете ми, какво се случваше, когато Любка направи този запис? Искаш ли да ти покажа? Аз съм чул той нещо. Искаш ли да ти покажа? Това вашия глас ли е в видеото? Моя, да. Моя. Вашия глас. Да, моя. Добре, как не сте чул? Тя не е плаче пред вас. Не, абсолютно не е вярно. Не е плачел. Ето. Не. Това снаха му как ми предлага подкупи, мога да чуете. Аз съм говорил с знаката. Да. Но устата ви пресъхва в момента. Аз имам захар. Той. Покачихте ли в момента кръвната захар? Може. Да, сладко. Притеснение. Не, сладко съм я. Какво е семейното ви положение? Имам приятелка. Приятелка. Да. Женен, разведен, вдовец, разведен, който има и приятелка. Вярно ли, че сте предлагали на Любка да се ожени за вас срещу обещанието да й прехвърлите тази къща? Да, той не е лъжа. Не е лъжа. Не е лъжа. Тоест, предлагал сте и брак. И каза, Намирате ли я за привлекателна? Харесвате ли я? тя ще да вземе децата от лом. При мен ще се дойде да живее. Любка е едва на 18 години, майка на 2 деца, за които се грижи приемно семейство. Децата са разделени, нали така? Точно така, в различни семейства. Което за мен е скандално. 2 деца, сестрички да бъдат разделени и отдел за закрила на детето, вместо да поощрят една млада майка да се грижи за децата, в същото време плащат на приемно семейство, но това е една друга тема, към която аз не съм безразличен. Как така вие решавате да предложите на наемателката си да се ожени за вас? Ако искате да й помогнете, може да го направите без брак. Искам да помагам. Това не е начина за помощ. Исках, но тя не искаше, с узор не става работа. С узор не става. Не стана, но Но господин Томов, вие може да помогнете без да искате тя да се жени за вас. И да и казах. Помощта е безвъзмездна от сърце. Не се иска на срещна престация. Направи ти нещо за мен и аз ще направя нещо за теб в замяна. Намирате ли я за привлекателна? Разбира се. Защо тогава, когато говоря по телефона, когато говорих вкъщи по телефона, ме удари с дърво? Настам, той лъжа. Лъжа ли е? Да, Ще викнем и Нуртен? Ще викнем и Нуртен? Кога искаш? Добре, ще я извикам. Колко време преди твърдяното изнасилване той ви удари с дърво? Върви се опреди. Но господин Томов, сега направихте уточнението, че тя е разговаряла с мъжа си, когато вие сте ударил с дърво. Не, той лъже. Не съм я ударил, абсолютно. Тогава какво беше това уточнение, което направихте, че е говорила с мъжа си? Какъв случай визирате, искате да изясните? Друго мъже говоря. С други мъже. И да говоря това не е това. А вие ревнувате ли я, тя като говори с други мъже? Защо да е равно? Защо въобще това го изтъквате като аргумент? Ударил си ме? Не. Защо ви е ударил?
Защото говорих по телефона. И той какво ви каза? Нищо, влезна, взима едно дърво, цялата ми ръка беше синя. Да, ще попитаме Нуртен. Вие не му ли поискахте обяснение? Аз го попитах защо ме удари, даже вечерта. И той какво ви отговори? Защото не трябвало да говоря, като говоря с хората си, с приятелите си, това е било за него. И той не иска на майка си къщата. Същата вече, когато ме удари, имаше клиенти. И ми звън да закараш хора за Русе. Работил сте като нелегално такси? Някой път работа, някой не работа, хората нямат пари. Да. Любка, плащаше ли ви наем? Не ми плаща нищо. Само ток и вода. Беше нашата оговорка, само ток и вода. Само ток и вода. Точно така. Искал ли сте от нея да ви заплаща в натура? Няма да платиш. Господин Томов, искал ли сте от нея да ви плаща в натура? Целият ми багаж е в къщата, как може? Ми багажа, който отива там. Какъв багаж ви е задържал? Целият ми багаж е вътре. Какво визирате конкретно? Избройте. Конкретно на децата ми леглата, количките, дивана. Когато влезнах в твоята къща, може ли да ми кажеш какво имаше? На майка. Къде е багажа на Любка? Голямо Враново, да върне да си вземе багажа. Къде е багажа на Любка? Голямо Враново. Ама хората няма да го дадат. Хората казаха, че са купили къщата с багажа. Да. Утре ела. След изнасилването вие освободихте жилището, нали така? Същия смисъл на... Бяхте ли освидетелствана от съдебен лекар? Да, бях в болницата, направиха ми слички изследвания. Даже той беше... Имаше ли по вас следи от насилие? Имаше смучки на крака ми и на... Тук. Оставили сте следи по нея? Абсолютно, не. Когато свърши. Нещо показваше ли какво ще се случи? Не, беше си най-нормално, нищо не показваше. Съблека се по боксерки и си играеше в телефона. И аз заради това... Да, съблече се по боксерки. Това приемате ли го за нормално? Не, за мен не е нормално. Защо още тогава вие не потърсихте помощ или не напуснахте къщата? Защото нямаш как да напусна, беше късно, няма как да си тръгна. Хазяина във ваше присъствие да стои по боксерки. Гол по боксерки. Точно така, даже имах и снимка. Така ли изглеждахте? Гол по боксерки? Може. Не може, Питай да видим. Момент, кажете ми, заедно ли живеехте в тази къща? Заедно живеехме. Коя къща живеехме заедно? Тогава не беше 10 дена. Какви 10 дена, бе? Какви 10 дена? От колко време си? 5 дена съм седела при теб, защото трябваше да замина. Вкъщи нямаше нищо. Беше студено. От 20, когато ходим лом. Вашето обяснение, че сте живели заедно, тя отрича. Тук бяхме. На колко години сте вие? На 60. Един 60 годишен мъж хазяин се събува гол по боксерки пред 18 годишната си наемателка. Това го приемате за нормално? В една стая спахме ни. В една стая? В едно легло ли? Не, отделно беше леглата. Но нищо не е правило, нали, такова. Първо, когато ме удари в ръката, това беше, нали, преди това. Добре, отново казвате, че той ви ударил по ръката. Това за вас не беше ли достатъчно притеснителен сигнал, че с този човек не трябва да продължите да живеете заедно? Значи аз си живеех в къщата, спах. Разбирам, но колко време преди изнасилването той ви удари по ръката? Имаше сигурно 2 седмици. И вие се върнахте при човек, който категорично проявил насилие спрямо вас? Аз му платих, имам и свидетели, за да ме закара да си видя децата, така ли е? Точно така, отидохме да видим децата. Но, Любка, друго се опитвам да разбера. Защо вие продължихте да живеете в къщата на човек, който е насилник, според вас? Защото той каза, мъжа ми го попита защо ме е ударил. И той каза, аз го правя заради твое добро. Заради на мъжа ми добро. Той не е никой, за да ви възпитава. Точно. И моя мъж му повярва. И вика, Любке, извини се на човека и повече не дай да говориш, ако трябва с никой по телефона. Бил ли сте интимен с Любка Иванова? Не ми ясно думата. Спал ли си с мене тук? Спал ли сте? Не съм спал. Не. Това как ще го докажеш? Не съм спал с нея. Не съм работал. Ако не насилствено, то доброволно. Беше доброволно от май месец. През това време бащата на двете ви деца, с когото нямате сключен граждански брак, къде е бил? Тук си е бил в България. Ние заедно заминахме. На моята къща. А защо вие не живеете с мъжа си, а живеете с сочения за изнасилвач? Много помагам, защото аз да. Помагате на мъжа й, а тя ви се реваншира на вас. Да. И помагал съм винаги.
Винаги. Някакви нечистопътни отношения ми се струват. Питам нещо. Защо не го попитате, кога съм живяла с него 4 месеца на семейни начала, както казва пред хората? Нали ми казахте, че имате друга приятелка? Тя знаеше ли за Любка? В момента не знае как да лъжи. Имам приятелка и тук имам. Ма вие цял харем ли имате? Може да имам, да. Другата приятелка знаеше ли за тази приятелка? Знаеш, да. Не, И как прие този факт? извинявам се, той лъжеше жената. Ще извика. Той каза на жената, че нямало нищо общо с мене. Даже жена му в момента, тази приятелката му не иска да ме вижда заради него. Господине. Заради него. Извика само, ти извика един човек, да види с мен, беше цяло лято, беше с мен. От тези хора, извикай, ти когато искаш. Кого да попитам? Питай от кого искаш. Чай един момент. И викай, когато искаш. Айде. Вие сте съседи на Юсеин Томов. Познавате ли Любка? Двамата в какви отношения са според вас? Доколкото знам, в интимни отношения са. Показваха ли го, демонстрираха ли го пред околните техните интимни отношения? Заложи къща, заложи си някакви кобещо музика, да, усилвател, заедно бяха. Даже им дадох моята навигация. Да. Точно така. Пред вас показвали ли се някакви интимни отношения? Да се държат за ръце, да се прегръщат, да се целуват? Няколко месеца заедно бяха, тя лъжи. Да. Лъжи, искаше пари от човека, лъжи тя. Направо нито ме познаваш. Аз много добре те познавам коя си ти. Тези хора току-що се събраха. Съседи, сирджии. Заедно беше му. Цяло лято тук на центъра беше с него заедно му. Сега лъжиш. А през това време мъжът ти разбираше ли какво се случва? Мисля, че да, но съмняваш се, нали? За новата година бяха пак заедно бяха, тук прекараха новата година заедно. Двамата Двамата, да, абсолютно. посрещнаха заедно новата година, така И ли? на втори става това нещо. Госпожо Иванова, Заедно с човека, бе. има ли вероятност вие с Юсеин Томов да сте живели на семейни начала като двойка и в един момент вие да решите да го шантажирате? Не съм живяла с него на семейни начала никога. Може да попитате и в Голямо Враново. Просто сега тук всички са им комши. Може да отидем в Голямо Враново и да попитате. Има ли вероятност вие сега да го муфтите за пари? Не. Аз не искам никакви пари. Да приключи всичко. Искаш 10 000 лева, ще му дам да ти ги даде. Какво искаш? Какво искаш? Кажи моето учи. Постоянно бяхте заедно. Тя е на моя шурек. На Зелвин Петко сестрин си не е положението тук. Нещо подобно. Уж наш човек, обаче момичето обича живота. Разбирате ли? Заради твърдяното изнасилване, образувано ли е досъдебно производство? Давахте ли обяснения в полицията? Задържаха ли ви? Да. Колко време бяхте задържан? 6 часа до 9. 3 часа бе. И го пуснаха. Само 3 часа. Да, и го пуснаха. Възможно ли е, госпожо Иванова, да правите някакви компромиси с себе си, с принципите си, с морала, с достоинството си, ако щете, в името на това да си върнете двете деца? Значи аз за децата си съм съгласна на всичко. Но не е по този начин. Възможно ли е да сте била интимна с Юсеин Томов, за да вземете пари от него, за да си стъпите на краката, да си оправите живота? Никога не съм била. С него, с други мъже? Не съм била. Просто той беше обещал, че ще прехвърли къщата, без да знае мъжа ми. И като му казах вече, че не искам, той самия се отказа. Колко време след твърдяното изнасилване вие подадохте сигнал в полицията? На 3. Изнасилването се случва на 2 в 1 през нощта. Нали така? Да, 11:30-12 часа. В полунощ. По-рано беше, по-рано. 10. А защо веднага не се обадихте на 112? Защото беше късно и ме беше страх. Защо ръкопляскате? Какво ви зарадва? Иска да го скубе за пари. Това ми казвате. Иска да скупи пари от човек. Какво ми се извинявате вие? Аз съм комшийка на този човек и просто значи на Леля ми, мъжа, починалата ми Леля. Така? За Нова година това момиче беше с него заедно. Прекараха си добре. Така е. Много добре беше, нали? Да. После какво стана? От колко време се познаваш с този човек? Защо го обвиняваш с такива неща? Не та ли познаваме всичките? Ти си жена.
Ако ти изнасилят тебе на сила, какво ще направиш? Какво търсиш на човека къщата? Аз да живея на някоя къща сега. Разбира се, че ще ме изнасилват и мене. Вие понеже го защитавате, представяте се за негова и съседка и роднина, Да. но той ми каза, че има една приятелка, тази втора приятелка. От малка го познавам този човек. И цялата махала, и цялото село го познава. Като го Този човек познавате и защитавате, някоя жена или пък някой дете. гласовита госпожо, тогава ми кажете какъв е неговия морален облик, след като господин Томов сам призна, че има една приятелка, междувременно ущастливявал и друга. Това за вас нормално ли е? Не е нормално за мен. Защо го прави? От кой град беше тя? Но защо господин Томов го прави? Какво търси тук? Някой да я извикала. Тя е дошла с мъжа си заедно. Правят шантаж на този... Притисната е от живота, от обстоятелствата. Да? Добре, искат добре. Аз като жената... Вашето обяснение какво е, че тя му направила капан? Я питам. Какво търсиш в чужда къща? Нямаш брак, нямаш женитба, ти имаш мъж. Нали е така? Имате ли близки, на които може да разчитате? Някой, който да ви помогне? Не, нямам. Майка, баща? Не. Нямате? Живи ли са тези хора? Не са ли живи? Само 40 дена са ме оставили бебе и ме отгледа баба ми и дядо ми. Вие сте изоставена. Точно така. Да. Тъжната съдба се повтаря с вашите деца. Тук да замърсяваш цялото село. До сега не се е случило такова нещо в нашето село. Аз съм знаеш, от 12 години съм тук без мъж. Никой не ме е босягал. И никой не ми е. Ти като се търсиш някъде нещо... Може би тя е по-привлекателна от вас. Не, че ви обиждам, но разсъждавам на глас. Може така да е, но ви се, ние за привлекателността не става въпрос. Като се търси жената и мъжа, си намира, нали? Не искам да се изразя сега по лошия начин. Казвате ми в прав текст, че тя си е намерила това, което си търси. Да, точно така. Точно така. В нощта на 2 януари какво се случи? Какво правихте вие двамата? Нищо, го да правим. Знам ли какво сте правили? Не съм ви бил на гости в къщата да знам какво сте правили. Ако имах пророчески заложби, нямаше да ви питам. Какво правихте двамата в нощта на 2 януари? Замълчете, моля ви. Какво правихте на 2 януари заедно? Има Вечеряхте, гледахте телевизия. Ма не трябва аз да ви давам отговорите. Замълчете, моля ви. Не сме дошли тук да правим скандали, ще прегракнете. Успокойте се. Замълчете. Нека да чуем господин Томов какво са правили двамата на 2 януари. Вечеряхме. Кой приготви вечерята? Имаше вечеря, имаше. Кой я приготви? Кой изготви? От новата година имахме. Дояждахте от новата година. Да. Последствие, измихте ли чините? Кой изми чините? Аз ми я. Легнахте ли си някъде? Легнахте ли си? Да, аз да ги кажа ли любке? Мъжът ти не те ли продава, ма? 700 евро. Какво ми казвате? Че мъжът е сводник. Значи не дали дава в голямо врано на всеки един мъж за 5 лева, за 10 лева. Исках преди малко. Казвате ли ми, че Любка проституира? Да! Я покажи да им свидетелството. Вижте тук цялото малко враново. Колко свидетели? Проституирате ли? Ще прегракнете. Вече да го кажа. Хайде вече да го кажа. Проституирате ли? Не. Знаеш колко жени в голямо враново има, дето се оплакваха от тебе? Чак до кметството. Да ходим ли в кметството в голямо враново? Тя разваля семейства ли? Разбира се. Разбира се. Разбира се. Таз как се е изнасила? Защото не му дал пари на нея и за той нещо. Дето е убили, ударили ли, отраскана ли? Къде да покаже той нещо? Да покаже с маймуната. Цяла лято центъра с Нуртен и други мъже с коли от другите села. Тя защо не казала? А Не, моля ви, не посягайте. Не посягайте. Не посягайте. Не, я боли. И с нейния мъж беше заедно. А вие защо толкова лично го приемате? Що е? Защо? Къде? Има ли нещо изкоскъсно? Има ли тя? Отраскане има ли нещо? Ние говорим за случило се на 2 януари, не за току-що. Много лично приемате този факт. Абе, разбираш ли? Искам да разбера дали сте ползвал услугите на тази дама. Ето така, защо си спал? На Любка Иванова. Не. Ползвал съм, да. Ползвал съм. Има ли нещо? Не съм ли те ползвал? Ползвал съм те. Ти си друг. Колко сте плащал на Любка Иванова?
Ползвал съм, не ще да коментирам какво съм плащал, какво не съм плащал. Употребил ли сте алкохол сега? Не. А защо така ми изглеждате пиян? Дай да пробваме дали съм пиян. Дай да пробваме. Извикай как. Само вида ви е такъв, това питам. Или греша? Болен съм, какво искаш? О, извинявайте, добре. Болен сте, но иначе ползвате услугите на платена любов. Ползвал съм.